Здравейте, хора! Аз съм Тихомир от спортният канал. Ако ме гледате, ще играем в Roblox на някаква игра. Чакайте да видим някой дали ни дойде в някаква игра. Мислим да играем Грани. Аре, Грани. Сега ще почваме. Join game. Чак, супер 6. 6-7, хора. 6-7. О, не! Защо аз съм Грани, бе? Майко, Не знам, хора, защо аз съм Грани. Ела тук, къде? Ела. Ей, не можах да се усетя. Ела тук, ела. Ела ще се сплесна. За къде бягаш? Мучи ма пътия си. Ела тук, бе. Къде си? Не ми вземе бутчето. Айде, махай се. Ти идвай, Хора, това е крензи. Ей! Аре, ела. Ама тази бухалка много ме дразни. Тук са си оставили арбалет. Много да жалко, че не мога да го взема. Майко. Как се смее тази бабичка? Нали гледате стила Брендрод, хора? Мрялата Грани къде е? Това е тя. Не, тето е. Това е тя. Вижте каква грозна коса има. Хора, аз утре или други ден ще правя пак видео. За сега мисля да приключвам с това видео. И днес пак ще кача. Чакайте само да бие този. Или няма да приключвам сега. Точно сега. Ще играм някаква друга игра, хора. Скучни играни. Ще играе бета яй. Ако искате... Чакайте, че нямам батерия. Това съм го минал, защото е много лесно. Много лесно. Да. Хора, мисля да приключим с това видео. Ако знаете канала ми, това е моят канал. Гледайте го. Как ще качи това видео. И това беше от мен, хора. Живи и здрави! Днес пак ще кача видео, само да си заредя телефона. Добре, хора, айде. Чао!